непокорен човешки дух. Ти носиш в себе си устрима към необятни висини и покоряваш острите зъбери на планините. Желаеш да навлезеш в безкрайното, а забравяш, че ти всъщност си краен. Младостта отхвърля неумолимия закон и от стремежа на амбициозните си мечти попада в клетката на собствените си илюзии, на зависимостта от неудовлетворената амбиция, превърнала се в химера. Животът става пустош и безнадежност. Има ли изход? Да, приятелю, има протегната ръка. Изборът зависи от теб. Историята, която искам да ви разкажа, е един случай от моята лекарска практика. Срещата ми с Делян силно ме впечатли. Беше зимата на 98 година, преди коледните празници, когато при нас, във вътрешното отделение на Първа градска болница, Ние имаме нов болен. Да, едно младо момче, болно от тежество, трябва да сте. Изпращат някой от гръдна хирургия, обаче трябва при нас да премине първо на антибиотично лечение. Много младо, на 24 години, от 7 години. Да. Вие фактически вие лично ме поемате. Да. Тук там. Да. Навляза ви това. Да. Виждаме. И този път той излезе невредим, но продължи по същия път. Джонта е готов. Готин е, бе, взехме го от Дижана и го взехме. Трябваше материал. И това не много яко е, бе, много яко. Тук това нещо е на хе. Ще се отруем, бе. Не, бе. Доктор Николова, Делян е много зле. Мога да се освободя само чрез вяра. Започна да идва на църква с мен. Делян се запозна с надеждите в църквата. Тяхното приятелство влияеше благотворно. Животът постепенно се изпълваше с цветове. Делян отново откриваше уханието на цветята и синето небе, радвайки се на живота, светлината и любовта. Всеки човек е отговорен за своя живот. Сутрин съм ставал с мисълта откъде да си набавя наркотик. Прибирал съм се вече, лягал съм със същата мисъл. Целият ми ден е бил свързан единствено с това. Човек младостта си търси така някакъв нестандартен начин да бъде щастлив. Бях на 18 години, когато опитах за първи път и пред очите ми е картината. Бяхме се събрали приятели в едно заведение и ми извади едно пакетче с хероин. И колкото и да е хубаво това удоволствие, не си струва човек да си загубва въобще бъдещето, защото за един миг удоволствие той си популява целия живот. Закараха ме го веднъж с кола на Витоша и когато слезна от колата, целият трепереше. Каза, не мога да издържа повече, трябва да намеря аптека, и от Кумата до долу 15 км е тичал на някакви демонични криле, за да си вземе наркотик. Ние тичахме след него, но не можехме да го удържим. Бех отчаян човек. Не виждах никакъв смисъл в живота. Просто бях си примирил, че така ще си умра. Може да се каже, той почна и задълба толкова жестоко, че мога да кажа,
Това бяха 9 години между живота и смъртта, всеки ден, всеки час. Тази мъка и това страдание, което аз причинявах на всички, не само на себе си, но и на заобикалящите ме. Възстановяването ми беше доста значителен процес. Всяко нововъждение е трудно и е свързано с родилни болки. Падах, ставах, но важното е, че намирах подкрепа на хора, които ме обичат и държат на мен. Когато човек премине през абстиненцията, избави се от физическата зависимост, за да може да влезе в обществото и действително да заживее един нов живот, него му трябват доста неща. Първо, да намери подходящата среда. Не може човек да е свързан с миналото, да е спрял и отново да е в тази среда, която го е дърпала надолу. Той има нужда от нещо ново. Да намери приятели, хора, на които може да разчита, които го разбират и в труден момент ще му помогнат. И второто е да търси сила по-голяма от него. Нещо, на което може да се осланя и така да центрира живота си. Нещо, което действително е градивно и може да му помогне. За всеки е различно. За мен е тази висша сила е Христос. И това, което съм постигнал, тази промяна, която е настъпила в живота ми, аз дължа единствено на него. Идеята да се създаде клуб Независимост възникна спонтанно у няколко човека от нашата църква, главно тези, които се запознахме с едно момче, наречено Делян. Процесът на промяната е труден и мъчителен. Когато вече имах така светлината по много въпроси, въпреки че падах, вече в мен имаше друга сила, която ме владееше. Други неща ме интересуваха. Просто сещам се, четях си някои неща от Библията и разсъждавах върху тях. И виждах една нова светлина, един нов път в живота ми, който ми даваше сила. Проблемът всъщност започва от нас. Ние си мислиме, че нашите деца имат нужда от топла храна, от покрив над главата си, от добро образование, да им осигуриме дрехи, но забравяме, че те са човешки същества, които имат нужда от много внимание, от много топлина, от много обич. Имат нужда от това да общуваме с тях. Проблемите винаги са свързани с семейството. Понякога идват заедно с техните деца, понякога идват само отчаяни родители, които ни питат какво да правим. Обществото се затваря в себе си, гледа на тези хора като чумови, като някакви прокажени. Сега никой не се замисля, че самото ни общество, понеже е отворено за зависимостта по принцип, подготвя тяхното наличие. Бих искала да се обърна и към хората, които имат зависимост. Искам да им кажа, че в Божиите очи те са също толкова ценни, колкото и другите, които нямат тази зависимост. Изход от положението, в което се намират, има. Трябва да намери приятели. Изхода се корени в това нещо. Да не се чувстваш сам, да не се чувстваш отхвърлен, да има някой, който да те разбира. За първи път посегнах към чашката на 14-15 годишна възраст и много бързо стигнах до там, че станах алкохолик. Крадях, направих някакви опити за убийства, ходех с хеви металисти и бях един от лидерите на метал агитката в Перник. Опитаха се да ме вкарат в затвора няколко пъти. Аз виждах, че този живот, който го водя, непрекъснато пропада, не се по-надолу. Срещнах се с един приятел, който ми заговори за Бог и за Библията, оттам намерих Библията, запознах се с Бога
Почнах да ходя на църква, намерих много добра среда там, много добри приятели, които ми помогнаха, докато постепенно, с доста усилия, може би 2 години някъде, успях да се справя с този порок. Отказах напълно алкохол, но Бог ми промени живота, коренно, намерих смисъл, удовлетворение и щастие в него. Другата ми, за която споменах, Мария, това са моите деца. Вече имаме, мога да кажа, 6 години и нещо. Цялото обичане. Точно с това се бори с всяка зависимост. Ние не говорим за алкохолици и наркомани. Просто този клуб е създаден с цел да помогне на хората, които са зависими. И през тези 8 години съм минал през всевъзможната облато и през всичко най-тъмно и най-черно. Единствено с Божията помощ това постигна това пълен акт. Може би каквото преживял той и аз с него така участвам. Успях да спра алкохола. Бил съм зависим от алкохол и цигари 7 години и сега с Божията помощ не съм. Разбрах, че това е един огромен бич за нашето време, за нашето поколение. С проблема с наркотиците се боря вече 9 години. Имам чувството, че мина през всички кръгове на ада. Без 10 години. Той е педагог. По принцип винаги съм се интересувал от проблемите на хората. Казвам се Христо и съм психолог. Опитът от нашия клуб показва недвусмислено, че е невероятно, неописуемо трудно човек сам да се освободи от зависимости. И в това ние виждаме пряка сатанинска намеса. Мисля си, че единствено с Божията помощ може да се противодейства на тази намеса. Аз съм от Диргана и съм лекар и съм в клуба в неговото създаване също. Това е в София, но такива клубове вече се създават и в другите градове на страната. Зрители на Новия ден, представям ви Делян и Симеон. Здравейте! Деляне, за първи път ли идваш в Ямбол? Да. Как започна и докъде стигна? Ами започнах, както се започва от всички младежи, опитвайки да намерят удоволствието в живота. Първите няколко месеца усетих, че опията си има своята прокора, така да кажа, зависимост, тежка физическа и психическа, и започна едно ходене по мъките. Просто минаване, говорихме зад преди малко, както Данте описва 9-тия кръг, сигурно съм го изживял. Отвътре те кара някаква зла сила да намираш и да провокира още и още да употребяваш опията. Опитал съм от абсолютно всичко. Значи за 9 години може да си представите през какво съм минал. Бил съм на всичките видове аналгетици, познати на аптеките, примерно, лидове, лидол, морфин, стигал съм хероин и много тежки опияти. От колко години си чист сега? Около 2 години. Коя е вяра? Значи аз съм пробвал какви ли не форми на лечение. Многократно има клиники, бил съм по Суходол, по Мурино, в медицинска академия, срещал съм с какви ли не лекари и специалисти. Но безплодни опити. Може би няма да се увлеча, ако кажа, към 100 опита съм правил за тези 9 години на свърт и не съм намерил истина. Аз видях, че взе Библията от тези книги, които имаме тук. Тя да кажа, че именно тази философия, Библията и вярата в една отвъдна сила, в един всемогъщ Бог, ми даде и на мене надеждата да повярвам, че мога да се справя. Любезни брат Билян, милостта на Бога е била голяма над теб. Поканил те да бъдеш негов син. Въз основа на твоята вяра и решението на църква те кръщавам в името на Отца, Сина и Светия Дух. Преди 2 години се запознава с доктор Виолета Николова. Сега Делян е излекуван от наркотичната зависимост и, както сам казва, не се чувства буклук. Нещо повече, има самочувствието, че животът му ще бъде щастлив. Познати опитваха от всичко, опитваха да си намерят удоволствие в неестествени неща. Тогава беше модерно, хората нямаха представа за наркотиците как влияят на човешки организъм. Всеки ден беше един екшън.
Просто какви ли не случаи. Примерно, той остана по едно време на снега на улицата, прибрах го вкъщи с още едно момче на тавански етаж и оттам по водосточната тръба слизаше, когато го заключих. И колко пъти в полицията е попадал, и колко пъти в дихателна реанимация с една изключително тежка пневмония, непрекъснатото травми. Но лекарката от Първа градска запознава Делян с най-важния за него човек сега – Таня. Ние изградихме едно много добро приятелство и така започна всичко, да се борим заедно с този много тежък проблем. Те са поканили всичките си истински приятели на сватба. Канят дори онези, които не могат да повярват, че има жена, която се осмелява да се ожени за Делян, за който дори наркоманите казвали «отпиши го». Ще им пожелая всичко хубаво, но ще пожелая и на хората, които имат подобни проблеми като Делян, да гледат на него и да гледат на неговото семейство и да имат надежда. Да имат една вяра, че изход има от това страшно положение. Преди в тази къща съседите чуваха само караници, а днес звучи музика. Така доктор Николова завършва тази история. Благослови ги изобилно. Ma perché ogni minuto sole io verrò da te, un altro uomo troverai in me. Spirit seeks a new awakening. Бях потресена пред Първа градска болница. Върху снега бяха разхвърлени визитки на погребални агенции. Поинтересувах се къде е Делян. Днес, 2002 година, имам среща с него. Първото нещо, с което ми се похвали Делян, е, че вече не е зависим от наркотиците и се е оженил. Смелост показваш лицето си на екрана. Не се ли притесняваш от това? Аз лично нямам какво да губя. Губил съм дълги години. 9 години съм губил. От тук нататък, ако аз действително продължавам този начин на живот и никога не се върна назад, аз от тук нататък само мога да не да се гордея, но просто да свидетелствам пред хората, да им казвам, че има надежда, има път от тази безизходица. Имаш ли вътрешно усещане, че можеш да се провалиш по този път на изпитание, на това обръщане в посоката ти? Че пак може да започнеш? Ако следвам тази насока на мислите и този живот, който вода сега, мисля, че никога няма да се върна назад. Да. Човек трябва първо пред себе си да си признае безсилието, да признае какъвто е и да търси някаква надежда, някакъв път. Ода на радостта от Бетовен. Мисля си, че в този беззвучен, нехармоничен и разакордиран свят, в който живеем, още по-силно свети звездичката на Делян, който носи хармония за душите ни. Преди винаги по джобовете ми се намираха спринцовки игли. Сега моя най-добър приятел и неделим спътник е книгата на книгите, Библията. И един стих искам да кажа от нея. Желание за добро имам, но не и сила да го върша. А силата аз намерих в нашия Господ Исус Христос. Апостол Павел към римляните. Желание за доброто имам, но не и сила да го върша. Делян ни зове към сила, за да извършим доброто в нашия иначе тъжен живот. Повярвам и в себе си, че може да се живее тук по-осмислено, по-добре на тази земя. Работи. Но аз вярвам и точно това е разкъванчето. Вярата. Вярата в една могъща и
мащабна личност в лицето на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Но, разбира се, усилията, които аз положих, трудните мигове на така борба със себе си, те не са изключени. Но знаех, че не съм сам да преборя. И като че ли нов дух идва в човека. Дух да живееш, дух да се пребориш, дух, че ще стане. Дух да повярваш в себе си, че ще те бъде. Няма да избягаш набързо от живота и няма да пропаднеш тотално. И именно този Божий дух ти помага да живееш. Казва, за всичко имам сила, чрез онзи, който ме укрепява, чрез Исуса Христа. Какво става? Цялото кралско воинство. Лям, какво става? Мисля, че нищо ново под слънцето. Всичко на тази земя си едно и също, само актьорите се сменят. Ти чувстваш ли се актьор? Шекспир беше казал, че всички сме актьори на една голяма сцена. Питам нещо друго аз. Деляна, ти какво криеш от другите? Може би всеки човек крие много неща. Представете си, ако вътрешния мир на човека излезе наяви и другия може да вижда в него, да чете. И просто би се отвратил, може би. Зрителя. Може би там е работата, че аз не го крия. Действително съм имал много тежко минало, което ми е много неприятно да се сещам. Аз бях мъртъв човек. Колко години? 10 години. 10 години? 10 години съм бил от лапите така на опиатите. И бил съм на 17-18 години, когато съм започвал. Години. На кого дължиш тази свобода? На себе си ли? На обществото ли? Аз на съм борбата с престъпността, с наркоманията ли? На какво? Знам, че нямаше да постигна нищо, ако не ми беше дадено свише. Но разбира се, Бог си служи чрез хора. Много хора. Бог е не само думи, не само Библията, която знам, че носиш в джоба си. Не знам защо, може би искаш да ни я покажеш или просто тя трябва да бъде с теб. Бог е и песен. Не знам дали няма да прозвучи парадоксално това в присъствието на певици и певци. Не. Коя е твоята песен, която изразява твоя Бог? Има една хубава протестантска песен, може би, която всички знаете. Amazing Grace се казва. Може да ме подкрепите така, поне с тънаникане. Не може да се знае всичко. Тя много интересен е превода. Бях мъртъв, но оживях, бях слеп, но сега виждам. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Имаш ли способност да следваш ясна и последователна линия от 1 до 10? Колко? Да следвам ясна и последователна линия? Да. Аз всъщност в момента, защото преди бях много така хаотична личност, но в момента съм принципен човек и ръководя живота си според дадени принципи. И тези принципи ми очертават линията на живота. Кажи ги. Те са прости. Би трябвало всеки човек да ги знае. Намират се, както ти спомена преди малко в тази книга, която е в джоба ми, 10 простички заповеди. Да. И мога да ви кажа с така най-дълбока увереност, че ако човек ги спазва, ще бъде щастлив. Коя е любимата ти заповед? Защото думичката заповед винаги звучи като че ли някой те принуждава в нещо, т.е. ти го приемаш не като заповед, вероятно, а като собствено веро, нали? Всъщност тези заповеди в основата им е една вечна сила, която движи света, любовта. И ако човек прозре зад тях, именно в основата седи любовта. Любовта към Бога и любовта към човек, към нашите съчовеци. Действително, същността на един човешки живот се измерва не с каквото е постигнал човек за своя облага, ами с това, което е направил той за своите ближни, за своите хора. Да те попитам, любима книга имаш ли? Той е каза вече. Лексикон, това ми звучи. Аз от малък много обичах да чета книги, прочел съм много литература. Последно време чета така по-специализирана, свързана с моето образование, духовна литература. Но действително в тази книга на книгите, когато преди малко говорих, човек може да намери всичко, от което има нужда. Разбира се, чета и друга литература и така.
Идеме на другото езеро, то близко е там. Човек трябва да се научи да се радва от простите неща на живота. Преди никога не съм мислил, че нещата, които ми правят впечатление днес, ще ме вълнуват. Примерно сутрин да стана да погледна изгледа на слънцето, вечер да се превера и да видя залеза, така да мога да дишам свободно, да се чувствам спокоен и така уравновесен човек. Преди всичко е било мъгляво около мен. Все нещо ме е стягало и привързвало, бил съм роб. Няма нищо по-хубаво от свободния човек. И може би Бог ме обича. Време на нашето ежедневие приказките с красив край са голяма рядкост. Нашето поредно златно сърце очаква своя нов притежател. Един вече бивш наркоман, прекарал 9 мъчителни години в прегръдката на жестоката наркотична нощ. Въпреки всичко, което тя му разказвала, той успял да постигне невъзможното, а именно своята независимост от нея. Своя велик личен връх той подарил на тези, които все още живеят на кръстопътя между живота и смъртта, подарил им най-ценното, което има – своя изстрадан човешки опит. Заради хора като него, аз твърдя, че българинът е смел, че българинът е силен, че българинът е толерантен и че българският дух е жив. Така, през кое ти беше най-трудно да минеш? През много неща. Много важно е крайната цел и това, към което се стрема. Тук има много твои приятели, силни личности, прекъсвали от време на време дълбокият наркотичен сън на Делян. Доктор Вили Николова е първият човек в живота на Делян, който му дал сили да направи своя духовен избор. Но ми се иска да ви върна именно в онези дни. Кое постъпи при нас в тежко състояние. Той беше стигнал до 32 ампули лидол на ден. И това от 9 години. Беше на дъното на наркотичната зависимост, просто бяха нужни нечовешки усилия. И тръгнахте да го посещавате вкъщи? Да, просто следях всеки ден, който беше. Родителите бяха вдигнали ръце, майка не можеше да бъде изолирана, изобщо беше много трудно всичко. Запознах го с група много добри младежи и те започнаха да го посещават. Като че ли... Доктор Николова, вашия дух колко пъти вдигна ръце от него? Вие? Такъв. Трябва да ви кажа, че докато всички казваха, че ще умре, аз някакси имах вярата, че Делян ще оживее, защото бях близко до него и виждах неговата душевност. Много благодаря. Доктор Гергана Гешанова никога няма да забрави първата си среща с Делян. Тя се състояла през зимата. Това е факт, както и доктор Николова и аз до тогава не се бях сблъскала така лице в лице с проблема. И срещата ми с Делян ме впечатли много. Беше една наистина много студена, кишева вечер и ние тримата седяхме на площад Славейков и говорихме и нещо наистина дълбоко в сърцето ми ме трогна от това, което представляваше Делян, защото наистина виждаш, че това са хора, които са много хубави хора всъщност, но нещо им е попречило, нещо ги е спряло, нещо ги е затиснало, нещо иска да ги изкриви, да ги измъчи, да ги унищожи. Мене това така ме докосна в сърцето и си мислех, че ние можем и трябва да направим нещо да помогнем на Делян, а и на други хора, които са в същото положение. И затова направихме този нашия клуб Независимост. Носител на златно сърце е Делян Беев. Делян е сбъднатата мечта на всеки лекар, който работи с тази сложна болест. За доктор Стоянов отдавна било ясно, че само със средствата на медицината не се постига нищо. Това, което исках да кажа за Делян е, че на практика при него беше осъществен този модел, за който постоянно говорим. Биопсихосоциалния модел или какво значи лечението, медицината, лекарите с ресоциализацията, обучение, работа, социалната сфера, подобряване на функционирането и разбира се личната подкрепа и духовното. През всичките години на агония Делян смътно чувствал присъствието на някаква висша сила, която като по чудо неизменно го спасявало от смъртта. Може би именно това го потикнало към идеята да учи богословие. Агоп Тахмисян станал негов духовен наставник. За него Делян е покаялият се грешник, който познава цената на страданието, но и на приятелството, на любовта. Най-напред в едно ужасно състояние, в което се намираше,
следях така неговия живот и неговото развитие. Мъчно ми беше за това момче, защото чувствах, че е умен и интелигентен човек. И мислех, че трябва да се направи нещо, за да спасим това момче. А в качеството си на директор на един теологичен институт бях замолен да го приема като студент в нашия теологичен институт, а той желаеше да учи и действително той стана наш студент. Но аз мисля, че разковничето в тая промяна, която настъпи в този млад човек, трябва да се проследи още преди той да стане студент, няколко години преди това. Делян се запозна с Библията, с християнството, с християнската философия. Това коренно промени неговото отношение към живота. И аз смятам, че това трябва да се отбележи при всички случаи. Човек не може да намери достатъчно сили в себе си, за да се пребори с пороците и слабостите си, ако не помогне Бог, ако той не се обърне с вяра към Бога, с вяра към Исус Христос, Божия Син, Спасителят на човечеството. Но действително аз съм го изпитал върху собствения си гръб. Това са многократни опити. Аз съм бил зависим повече от 9 години. Или не, опити съм търсил. Намаляващи дози, спивал съм, почвал съм пак. Но усещал съм празнината, липсата на нещо. И точно това, което намерих, когато се запознах с Библията и с тази философия, изпълни мира ми, просто изпълни цялото ми естество. Подреди жизнения ти опит. И ми просто напасна тук в главата всичко. Мотивацията и насоката. Кое точно да я помниш ли? Просто четеш една дебела книга. Принципа на любовта, просто защото имам една надежда и нещо, което да ме крепи. Господин Технисен, означава ли, че човек трябва да озрее за вярата? Да, разбира се. Човек трябва да озрее за вярата, но човек трябва да направи нещо, за да се роди в него една наистина интелигентна вяра, която е била вярата на толкова много хиляди и милиони интелектуалци, хора на науката, на изкуството, философи. Най-големите умове са били дълбоко религиозни хора, добри християни. Спомням си един интересен диалог между Исус Христос и неговите съвременници. Той им казва: ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Има едно робство по-страшно от политическото робство, че той не им говори за политическо робство. Робството на слабостите, на греховете, на пороците, на зависимостите, на страховете, на суеверията, на заблуженията. Това е най-страшното робство. Делян реши, че това е единствения път, по който той може да стигне до истинска духовна свобода. Сега съм свободен, нямам тежките вериги на опията. Да мислите за да това, мисля откъде да си набавя, не пуша, примерно, нямам така други физически проблеми, свързани с някакви зависимости. Просто каквото ми е приятно, отивам и го правя. Не съм обвързан така, най-малкото и мисловно, което също е много важно. Човек да бъде свободен първо тук в главата. Една среща променила изцяло живота на двама души. Исках да му се помогне. Постепенно това прерасна в едно дълбоко приятелство. Имахме някаква много голяма духовна връзка, която постепенно прерастваше. Ходихме заедно на няколко екскурзии с млади хора по планините, на море бяхме, на палатков лагер. Тези неща ще кажа, това са нереални работи. Как може някой да се занимава с някой, който... Един пропаднал тип? Да. Но всъщност трябва да се знае, че все още доброто съществува. Имал съм един много важен принцип. Първо съм се стремял към едни духовни неща, към една философия и съм знал, че когато аз успея да постигна в корен нещата, това, което ме е подбудило към опията, знаел съм, че
ще мога да спечели всичко останало. И го спечели. И едно златно сърце по този случай. Благодаря. Заповядай, това е твое. Благодаря. Винаги, когато минавам през руски паметник, се сещам един надпис, който православният руски народ дава в почит към един по-велик от тях. Те казват: не нам, а имени твоему. Така че аз ги виждам нещата по същия. Няма да те карам да четеш грамотата, както обикновенно. Заповядай. Тя е за теб също. Но ми се иска да кажа, че приказката ни, която е към своя край, може би вие се чудите, уважаеми зрители, защо точно Делян е нашия главен герой. Безспорно е, че той е жив благодарение на златните сърца на много хора. След този случай, въпреки че не съм специалист, но вече имам един 3-годишен стаж, защото с Делян се виждахме всеки ден и сега с хората от клуба вече ги познавам, съм твърдо убедена, че има изход от това тежко състояние. Че наркоманията не е неизлечима болест. Не бих казал, че има състояние, което няма връщане. Действително, и от най-пагубното и най-дълбоката тиня има измъкване. Поне от моя опит, който имам, казвам тези думи. Минахме през много трудни неща. Успяхме да създадем и семейство и докато той вярва в Бога и докато, разбира се, и аз вярвам в Бога, няма опасност той да се върне обратно към наркотиците. Има неща, които се изписват по духовен начин. И всичко, което е станало, аз си обяснявам единствено с чудо. Нищо по-малко. Това новорождение, което се предизвика в живота ми, тази промяна от един мъртъв човек, мъртъв и физически и духовно, да възкръсне за живот с нови разбирания, с ново чувство, и това го дължа единствено на Бога. Казвам, взима ръцете си в свои ръце, имам преди това, че човек може да спре наркотиците единствено по собствена воля. Никой не може друг да го накара да направи това нещо. И ако някой го накара, то ще е временно. За изхода говорихме. Значи, вече не е модерно така да се употребяват наркотици. Въпреки, че има така взривни вълни и все повече и повече хора търсят, погледнем на Запад, ето, примерно, ти спортуваш. Дават се непрекъснато реклами по медиите за бодибилдинг, за хубави тела, за хора, които изглеждат добре. И света има нужда от силни хора, от хора, които могат, които искат да се борят с този свят. И така, че аз давам един апел към младите, към хората, които тепърва започват. Нека да помислят малко с дълги очи на живота. Всъщност наркоманията не дава нищо хубаво. Дава някаква илюзия в началото и след това проваля. Но да се върнем към изхода. Ние двамата с Пламен сме представители на един клуб независимост, на хора, които се борят с този проблем. Хора, които са зависими, хора, които са било то наркоманно зависими, алкохолно болни или въобще имат някакви трудности в живота, идват при нас. И имаме едно мото. Даже емблемата е така малко нуглена да я покажа. Още е в процес така на преоценка. Но клуб независимост вярва във висшата сила. Че човек сам не може да се промени. Вярва, че човек трябва да си признае безсилието. Много пъти не съм успял, защото съм си казвал: абе, все ще успея. Все ще спра утре, други ден, година след година, година след година. Толкова дойде един момент, когато си казах: край, до тук съм. Явно цял живот ще остана наркоман. И тогава точно казват: неведоми са пътищата Господни. Така и стана с мене. Запознах се с едни хора, с
една философия, много простичка, християнската философия, която всъщност ме извади. Може би сега като говоря за християнство, за изход, за Бог, много хора така изтрофиката, какви са те отживелици? Кой вярва в 21 век в Библия, в християнски ценности, в морал, в етика? Аз съм преживял много неща в живота. И пламени, много наркомани сме усетили всичко. Крали сме, лъжали сме, какви ли не злодейства, казах, сме престъпления извършвали. Но сега виждаме нещата по съвсем друг начин. И единствено чрез тази философия, чрез вярата в Бог, чрез Исус Христос сме променили нашия живот. Аз не пия, не пуша, от много отдавна вече не взимам опияти. Имам си семейство, гледам си семейството, хода на работа и се чувствам нормален, пълноценен човек. Чувствам се най-вече свободен. А няма нищо по-хубаво от свободата. И затова нашето мото на клуба е: истината ще ви направи свободни. Между другото, едно от главните емблеми и на ЦРУ, на Централното разузнавателно управление, в централата им в Англия пише точно това: истината ще ви направи свободни. Неплагиатствено от тях, хубаво, но това е идеята ни. Нека който има желание така да... Значи, мога ли аз да вметна тук? Да, кажи. Къде се намира този клуб? Да, разбира се. Кажи. На улица Солунска, номер 10Б. Независимо се нарича клубът, в който 2 пъти седмично се събират зависими от наркотиците. Всеки понеделник и четвъртък от 18:30 часа през желязната врата на улица Солунска 10 влизат хора, които за пореден път опитват да откажат дрогата. Един от основателите на клуб Независимост е Делян. Повече от 10 години той е употребявал наркотици. Животът му висял на косъм. Страхът от смъртта и лечението, на което се подложил, го спасили. Сега Делян е напълно освободен от порока, чувства се здрав, работи. С опита си той помага и на други наркомани. Работим по една програма, 12 стъпки се казва. Тя е така за рехабилитация, духовна програма, свързана е главно с нуждите на човека, неговите проблеми. Когато човек влезе в тази стая, намира се чувствие. Първо се занимаваме с него като личност, като човек. Разказваме си различни проблеми и търсиме заедно разрешението. В света на дрогата нещата поне привидно изглеждат ясни и прости, обясни едно от момчетата, които се събират в клуба. Чувствах се много, честно казано. И проблемите на този свят въобще не те интересуват. Първата си доза той взема на 18 години. Направил го е заедно със свой приятел, който се друсал отдавна. Позволя на майка ми това, че дълго време не знаех кой е баща ми. Тази фалшива сигурност, която ми осигуряваха нашите, и същевременно чувството за вина и задължение. Накрая страшно се обърквам в този момент и имах приятели наркомани. Не знам, друг път съм гледал как се будат, пушат и така нататък, но точно в този момент казах да. Едно да, което промени следващите 4 години от живота ми напълно, може би ще промени целия ми живот. Сега това момче се надява, че ще може да поеме живота в свои ръце. I love you, Lord, with all my soul.